Какво е общото между това, това или това? На пръв поглед не много. Но нека погледнем по-отблизо. Всички те имат нещо общо. Колкото повече чакате, толкова по-голям става проблемът и толкова по-скъпо струва да се поправи. Ние не разбираме много от забобол или автостъкла, но когато се стигне до ремонт на вашия покрив, ние сме експертите. Покривите са различни по форма и размер и си струва да ремонтирате вашия, независимо какъв е той. И колкото по-скоро, толкова по-добре. Защото, освен материала, времето е един от най-важните фактори за разходите. При необходимост могат да се заменят дори и отделни керамиди, без да се налага ремонт на целия покрив. А между другото, по време на ремонта, скатният покрив лесно може да се преустрои в допълнително жилищно пространство. Има много материали и възможности за обновяване на покрива, но си заслужава да помислите за керамични керамиди. Керамичният покрив има множество предимства. Той е изгоден и се изплаща само за няколко години. Реновираният и изолиран с качествени керамични керамиди покрив отговаря на най-високите стандарти за енергийна ефективност. Изработена от естествени материали, керамичната керамида не съдържа вредни вещества и, доказано през вековете, щади природните ресурси. Така че си заслужава да се посъветвате на време. Когато става дума за вашия нов керамичен покрив, можете да сте сигурни, че красотата не избледнява. С различните си форми, цветове и повърхности, керамичните керамиди превръщат покрива в истинска наслада за окото. Те са дълготрайни във всеки аспект. Не избледняват с времето и устояват на жега, студ, буря или градушка. Но не се притеснявайте. Обновен и изолиран, керамичният покрив предпазва от шума на градушката и балансира разликите в температурата. Естетика, дълготрайност и защита. 3 начина да си спестите средства и нерви. Това означава, че керамичният покрив осигурява защита за поколения наред. Нашата 33-годишна търговска гаранция за керамичните керамиди гарантира високо качество и сигурност. И понеже покривът не се състои само от керамиди, нашият системен подход ви осигурява всичко необходимо от извора. От подпокривни фолия и скоби до керамиди и снегозадържащи системи. Ние предлагаме комплексна консултация и поддръжка, така че свържете се с нас. Тондах – решение за керамични покриви от Винербергер.